Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Тази сянка ме дразни. Тук има дрехи. Добре. Днес отивам в София заедно с Яна и Елица и ще правим приключения там. Като цяло отиваме на разходка, защото ни писна от Пловдив. И реших да снимам влог, тъй като след влогмас много ми липсва да снимам влог и да си да ви показвам целия си ден като цяло. Затова днес ще снимаме влог. В момента ръката ми умира, защото я държа по отвратителен начин. И общо взето, те трябва да са тръгнали в момента. Елица ще дойде на земя, защото отиваме с тяхните. Но много ми харесва и също така си взимам отделно дрехи, защото ще си правим много снимки на различни локации. Затова решихме, че ще си вземем там да се привличаме по някакви бензиностанции. Обещето, приключението започва сега. В момента е около 11 без 10 и в 11 часа трябва да си чакаме долу пред нас. Така че стягам багажите и тръгвам. Кажи здрасти на влога! Хай! Кажи здрасти на приключението! Отиваме в София и просто мъкнем. Да, и двете сме с турби като пси. Ето, виж, тук турба. Какви са твоите очаквания за... Да, студено, обаче очаквам да си направим нови снимчици. Да. Къде е Елица? Садосам. Чакай, пиши. Пиши. Тръгваме към вас. Значи, типична Елица, дет се вика. Тя винаги така прави. Брат, я се изглеждам яко сега. Да, брат, и аз много се кепам. Много ми хареса как се стана косата, защото си накъдрих само горните части. И... I'm excited! Здравейте, приятели! Сега пътуваме за София и очакваме да си направим много хубави снимки. Очакваме да Елица снимките, защото тя най-голяма претенция. Да, така е. И какво друго очакваш? Да, много студено. Да е. Знаеш ли, сега ще разочаровам много яко в ефир. Зарата на Витушка не работи. Тя се разочарова вече. Аз много се ядосах. Обаче пък има манго. То пък не се знае. Може пък да София сме и сме пред Макдоналдс, очудващо. Не, къде е Елица? Само ви кажа, че е време за ядене. Да, време за ядене и за пикане. Ай, на мен ще пикане. Ама като гледам какво е опашката тук. Да, върво в партот. Тук, ето, можете да видите НДК, ето там. Правя влог, все едно съм в Мадрид или в Мексико или някакво такова. Всъщност съм в София, но няма нищо. Сега сме на моста на влюбените. Просто няма откъде другите да минем, а иначе аз тя ги мразя. Най-готината гледка от цялото това е буквата М. Ето тази тук. Нали знаете. Къде ти има? А, тук пред нас е НДК. НДК, отиваме в НДК. Не, пред НДК. Да, бе, викнаха на това преди обед. Пред НДК. Оле, колко хора има на НДК. Чак ми скринч да снимам. Малък апдейт на... Оле-ле! Ситуацията. Значи леко се изгубихме. Тоест ние не сме се изгубили. Да. Просто Google Maps малко ме дразни вече. От един час търсим Витушка. Да, значи въвеждаме Витушка и то реално изписва Витушка, обаче не в ни отиваме на Витушка. Ние сме в някакъв квартал за бич. В момента. Аз не знам къде сме. Мириш на честно. Дава ни 200 метра.
Нека на лук. На лук, да. Копър. Не, не копър, магнинос. Консултантски? Немски език. Мириш ми на детска градина. В смисъл, както готвиха в детската градина. Ео, мрази в детската градина. Овце, Янаха, на какво не казва Ио. Как ти да е, като стигнем до Витешка, ще апдейтнем положението. Надявам се да стигнем. Стигнахме, колеги. Я се доближи да може да направим и тъмнел. Да, окей. Стигнахме до Новия. Стигнахме до Витешка. Има супер много хора. Аз много мраз да има хора. Сега трябва да си намерим храна. Незабавно. Въпреки, че тук не знам дали има много храна, но... Има! Не знам дали на самата Витешка имам предвид. Ели, какво ти се, папа? Всичко. Аз съм така, искам всичко да изям. Там, че ми... Ой, там е Александър Невски! Така ли сказаше? Да. Добре! Е! Страна, да отидем с това време. Почти 2 милиона. Овкът почни с тия 2 милиона. Да. Яна статистиката и викали. Брат, сравни Лейди Яна. Направо. Седнахме да ядем и познаете какво. Даже Елито ще яде, тя принцип не яде Макдоналдс. И сега зад нас ето там, Яна мръди малко. Зад нас ето там има H&M и сега ще влезем там. Защото това е единственият ни познат магазин, да, който видяхме и има опашки навсякъде и е много досадно. Ето е, стой там! Но искам всички сгради да се виждат. Как да приближа, бе? Behind the scenes. Дойдохме да се снимаме пред една красива сграда. И Янчесо се снима в момента пред тази красива сграда. Обаче тя не хваща сградата, тя хваща само себе си. И ми се кара, че аз... И ми се кара, че аз хващам сградата и нея също, а тя искала само нея. За какво вървяхме 13 минути до тази сграда да стигнем? На никой не му е ясно. Спокойно, виж тук как съм фанала изградата и нея. Да, много яко. Виж как съм фанала изградата и нея. Нищо не си хванала тъпи снимки. Уу, няма да ги лайкна. Сега ще видите вие моите снимки и не идите да видите. По-бързо ти. Още behind the scenes. Не е тука. Literally only your head, bitch. Добре, снимай малко по-надолу, айде. Добре. Не, човек, не е добре така. Да. Погледни. Добре. Окей. Okay. Значи ще клекна. Искам да застанеш там и да видя къде да сложи телефона. Yes. Стой там. Толкова отчаяно. Ей тук. Аз исках абсолютно по същия начин ви... Добре. Няма да коментирам просто. Сега снимаме Елито. Махни си маската. Оф, да, тази маска, тя те преследва. Айде. Стой. Ела по-напред малко. Стой. Рич, бич! О, обърни се пак така! Слънцето! Боже! Брат, на тия снимки не се харесаш, човек. Така, в момента Маргарита и Яна ще се преобличат в matching outfits. Ето го. Гледайте сега. Я спосъл повече няма съм проблем. Ама защо не е на фокус? Не е фокусирано. Начни екранчето. А, добър.
Ето ги, преобличат се. Младите дами. Безусанци. Oh, I can't. Аз не знам били ще на врадънките в това. Ще влезеш, бе? Чили си, че отдохвам? Не. Не, на тебе не, ама чай, пробвам аз. Ари, влизаш. Сигурна съм. Малко се вижда, че са набрани, ама сега ще ги оправим. Братка, някакви би нормални сме, не че нещо, ама... Като кошари. Особено с тези антисуси. Ти както си го сложила, си го дигнала. Високата ли и отзад се вижда? Няма нищо, тя от... По-моите или твоите? Твоите! Искам да видите просто. Аз ще ги... Това е телефон за Ирачи звук. Тинг, тинг, тинг. Черния да го дръпнеш надолу. Дръпам. Дърпай! Ой, не мога. Глушари и половина направо. Го да пусна, той ще падне. Тигни. Дръжвай тук. Държи, давай, пускай. Обаче, виж, моите, на моите обувки си отива. Да, аз го видях. Давай, дърпай. Още, още. Опа, да. Не мога. Съм просто не мога, бро. Дръж. Ай, кто? Горе-долу изглеждам или добре? Не. Не, с ваше го. Това не знам как трябва да го дигнеш, човек. Никак си просто сваля дънките вдолу. I can't. Ще ги свалиш. Така. Смирак. Малко ще приличам на хипопотам, но карай. Ето е Янчето гола. Е така. Малко запасана. Без кръст. Добре ли? Еми добре. Вижте сега на мен на улица. Rate this outfit. Да. Ей там в парк. Добре ли? Да. И аз се обърни. Вижда ли са бяло? Не, там. Да, вижда са леко бяло и връзката от дънките ти се вижда. И дънките ти е тук. Е тук човек. Ти няма да ми снимаш задника. Брат, виж колко гъл, моето не си личи. Моите дънки са широки. Айде. Сега отиваме на последната ни дестинация за днес. Отиваме до метрото на София. И ще си направим снимка там. Да. И ще се повозим до НДК, защото оттам ще ни вземат, за да си ходим към Пловдив. В момента е 5 часа, горе-долу, плюс-минус, почва се стъмва. Така че решихме да тръгнем точно заради това с метрото, защото иначе ще вървим много време. И така, гръцка, сладко пекарна. Сладко пекарна. Оле, колко ми е размазано човек, хуже се. Ти са потива, къде? Така, средния кът на елица. Да. Къде случва? Получила метрото сме и чакаме автобуса. Аз по пловдивски свикнах да казвам автобус. И тя се е приготвила телефона и ще ми снима. Ето е толкова отчаяна от живота. Да. Изморих се. Искам да ям. Аз и да... съм много жадна. Искаш вода? Пов. Като влезем. Съм спрятвам. Да. Давай. Много яко хора! Уи! Не мога да обърна камерата към себе си, защото имам турба. Ще ви снимам краката ми. Вижте, НДК! Омага! Любимите ми цветове, свети хора. Аз забрах, че да имате. Тук ще идвате, като ми връчват от Оскар, български Оскар. Има ли български Оскар? Има нещо, някакви награди на нова телевизия. А, ето, награди на нова телевизия, тук ще дойдем. Преди пак се разлая, тъкво пуснах камерата и той започна да лъе! И така, приятели, току-що се прибрах и съм адски изморена, в момента е 8 часа. И надявам се този влог да ви е бил интересен.
Спреш ли да лаеш, Фреди? Оф. Нека се абстрахираме. Надявам се този влог да ви е бил интересен. Ако и така, посветите палците нагоре, абонирайте се за каналът ми и ми напишете долу в коментарите какво най-много ви харесва в София, защото скоро ще я посещавам пак и мисля да отида на места, които не знам все още. Така че ми пишете долу в коментарите някакви готини места и така нататък. И... също така, не забравяйте да последвате инстаграма ми. И ще се видим другия път. Чао! What a wonderful...